Днес в Наука без граници ви споделяме 9 факта за донорството. Даряването на органи, тъкани и клетки е благороден безвъзмезден акт. Един донор на органи може да спаси до 8 човешки живота. Даряването на тъкани на един донор може да спаси или подобри живота на цели 75 други, а чрез донорство на само една роговица, един донор може да върне зрението на двама души. Органи са дарявани и успешно трансплантирани от донори на 90 годишна възраст, така че хората никога не са твърде стари, за да спасяват животи. Само медицинските специалисти могат да определят какви тъкани или органи могат да бъдат жизнеспособни за даряване. Даряването на органи и тъкани не налага погребение в затворен ковчег за донора. По време на целия процес на даряване, тялото на донора се третира с грижа и уважение. Дарените органи се отстраняват хирургично в щателно контролирана среда в операционна зала. Повечето религии одобряват донорството на органи. Те смятат, че то е един от най-благородните актове на милосърдие. Можем да даряваме органи, тъкани и клетки, докато сме живи. Даряването на кръв и стволови клетки спасява живот, а даряването на репродуктивни клетки ражда живот. Живите донори могат да продължат да живеят своя пълноценен и здравословен живот. Към момента регистрираните доброволни донори в българския регистър за донори на костен мозък и периферни стволови клетки са едва около 2500. Почти всеки на възраст между 18 и 50 години в добро здравословно състояние може да се впише в българския регистър за донори на костен мозък и периферни стволови клетки всеки работен ден от 8 до 15 часа в клиниката по клинична имунология с банка за стволови клетки на УМБАЛ Александровска, София. Повече информация може да получите на сайта на Александровска болница.